Това е моят дом. Занимаваме се с лов, риболов и имаме прекрасна гледка към залеза. Единственият проблем са вредителите. На повечето места хората си имат мишки или комари, а ние си имаме дракони. Аз се казвам Хълцук и винаги съм искал да бъда велик викинг, защото битките с драконите са най-важното тук. А, не бестия! О, стига да я пусни, бе! Трябва да оставя следа. Не можеш да вдигнеш чук, не можеш си братва, дори не можеш да хвърлиш това. Но това ще го хвърли вместо мен. Съжалявам. От създателите на Шрек Браво на теб, Хълцук. и Мадагаскар. Добро драконче. Добре. Не. Всичко, което знаем за вас, е погрешно. През 2010-та. Всичко е наред. Астрид, без зъб. О, яко си го загазил. Тъп-тъдъп, край с нас. Едно приключение. Тате, реших, че не искам да се бия с дракони. Ще промени два свята. Ти си откачен. Това ми харесва. Нека ти покажа. Лекичко. Много ти благодаря. Безполезно влечуго. Как да си дресираш дракона в 3D.